Здравейте! Аз съм Майя от Мебели Платан и днес искам да ви покажа нашата най-нова спалня, модел Омега, в тези модели цветове, които виждате тук. И сега ще ви разкажа какви са нейните плюсове. Всичко, абсолютно всичко в тази спалня е изработено от МДФ. Всички врати, всички корпуси, гърбовете дори, кутиите на чекмеджетата на спалнята, включително са изработени от МДФ. Никъде по нея няма ПДЧ. Разбира се, табълта, както виждате, е с тафицели, което е много нежно и приятно на докосване. Спалнята се състои от отделни модули. Има два варианта за скрин. Това е по-малкия. Тук мога да ви покажа и по-големия. Всички неща могат да се взимат по-отделно, за да може да избирате и да намествате по размер, който да е удобен за вашето помещение. Леглото е с матрас 160 на 2. Разбира се, тук има механизъм, който е за повдигане. Отдолу има място за съхранение на вещи. Сега ще ви го покажа. Ето. Доста голям е този обем, може много неща да се приберат. Искам да ви обърна внимание на кръчетата и дръжките с много приятен дизайн са. И също дръжките са изключително нежни и приятни на докосване и много елегантно седат на този модел. Заповядайте в нашия магазин в София на улица Стефан Тошев, номер 1-9, където може да видите модули Омега и това легло, което виждате.